и добре дошли в следващия епизод, където ще играем Among Us. Аз съм Мохамед и добре дошли в моя канал. Сега абонирайте се, лайквайте и мисля да започваме. Няма с кого да играя, с някакъв приятел няма. И за това ще вляза в рандом сървър. За това да влизаме публик. И първия. Изпреварихме. И те ме изпревариха. Ще вляза в този. Да, ето на хора влязох. Имам си Роза, домашен любимец. Ето Галя. Ако питате защо се забавих с няколко дни не качвах, имах просто работа и училището. Ако се питате защо. Утре ще има епизод пак или на Uncharted 4 или на Fortnite, защото от много време не съм качвал на тези две игри. Затова ще кача на тях. А пък ако искате някаква друга игра да играя, ми напишете в коментарите каква да е и как се казва. За да може да я играя. Може и страшни игри, може всякакви игри. Само ми пишете в коментарите каква игра да играя. По ваше желание. И да ви кажа още... не знам още колко, май още 4 абоната и ще станем 50 абоната. Добре хора, Крил Мейсън. Най-скучната игра. Сега трябва да си правим квестовете. Този квест да махнем листата. В админ имам 2 квеста. Някой репортна тяло. Ми хора, аз не знам кой ми е със, защото в тази игра само един човек съм видял, така че няма как да знам кой ми е със. Таня е умряла. Пинг. Ще водна за миксти. Yellow. Жълтя. I don't think it's yellow. Skip. Честно казано, аз гласувах, не скипнах. В момента снимам от телефона. И тази игра от телефона. Ама може да се изтегля на лаптопа, защото е по-лесно. По-лесно е на лаптоп. Хора, реших някакъв ден да снимам и на Rocket League. И Ариан не е импостър. Когато изгонихме. Но аз не съм гласувал за него, така че. Сега да тръгваме към админ, защото там имам 2 таска. Опа, жици. Сега някой ако ме убие тук, не. И не си направих таска. Защо не си направих таска? Ред. Добре, червения е май. Те казват, че е червения. Ред, добре. Аз съм сив, така че. И аз не съм импостър. Което е лошо. Защото искам да убивам хора.
Хора, и също така споделете видеото, за да може повече хора да гледат канала и да се абонират и те, и да стане по-бързо 100 абоната и да направя giveaway. Да дам Razer мишката на някой от вас, който се е абонирал и лайкнал. Също така се абонирайте с камбанката, за да ви идват известия, когато кача ново видео. Така, по този начин ще ме следите. Когато кача някакво видео, ще ви идва съобщение да го гледате. Хора, аз не гласувах. Забравих да гласувам. И този не е импостър. Два импостъра има още. Ние никакъв импостър не сме изгонили. Сината. Тук имам още един такова. Добре. Ето, добре. Не ме убивай! Да, видяха го, давай. Давай, гласувай за него. Админ. Много ясно, че бяга в админ. Значи са оранжевия и зеления. What? Пинк с... Не, пинк не е с. За вас е с. Но той не е импостър. Дано в следващата игра да се падне импостър. Не! Той не е импостър. Изгониха на празно невиден човек. Ето. Ми загубихме. Зеления и оранжевия бяха. И някакъв друг беше, не знам. Не го видях. Тази игра искам да съм аз. Да си погаля моето живото. Тази игра беше много бърза. Розов писък. Гледайте, хора. Филмът Писък. Само че е розов. Също така, напишете в коментарите дали искате да реагирам на някакъв филм, някакво клипче, някаква страшна история и други. Или пък клипчета в TikTok. Защо па да не? Хайде! Почваме! Моля да съм аз импостър, моля. Ще съм ли или не? Сега ще разберем. Моля. Yes! Импостър съм, хора. Сега ще ги накълцам всички. И даже съм шейпшифтър. Мога да се преобразувам в някого. Сега да се скрием някъде. Където никой няма да ми види.
Някой умря. Моите импостери, приятели са много бързи. И вече убиха 3, вау! Аз още един не съм убил. What? Какво? 3. Бляк! Но! Как така аз ще съм? Но! Сега какво да пиша? Хора, моля ви да не ме изгоните. Добре вече, ги изгоних, амо. Сега ще гледам моите приятели да спечелят, защото ако не спечелят... Ето ми е розичката, умряла е. Не, как така ме видяха? Но те не ме са видяли, как така разбраха, че съм аз? И сега аз бях толкова нужен на отбора, защото мога да се шейпшифна, а сега съм мъртъв дух. Сега не мога да правя нищо, освен някакви тъпи таскове. Но аз съм импостър и не искам да ми помагам. Къде са моите приятели, импостъри? Браво, биха още един. Сара. Така, розовия импостър. Останава само розовия. Какво? Само розовия. О, не. Други импостър го са убили или са го изхвърлили. Остава само розовия импостър. Дебезо. Дано да е добър и да убие всички да победим. Май няма да победим. Сега ще го изгонят май. Не? О, браво. Изгониха някакъв друг. Изгониха жълтя. Един импостър остава. Дали нашия импостър ще може да се справи с всички и да ги убие всички? Според мен не. Той се сканира. Не искам да следя на нашия импостър, не този човек, който скоро ще умре. Ето го. Нашия импостър. Къде отиде? Дано да не го видяха. Беше се шейпшифнал в някакъв доктор. В доктор. Какво? Нали само аз бях шейпшифтър? Май... Малко не разбирам тази игра. Това ми е четвъртия или петия път, когато играя тази игра и още
И още не съм свикнал. Защо? Наш човек май се издаде много тежко. Хора, загубихме. Много сме слаби. Много сме слаби. Загубихме. Още една игра ще изигра. Но тази игра да се падна импостър. И този път да не правя никакви грешки. Но хора, не разбрах откъде ме видяха, че... Откъде ме видяха, че съм импостър? Какво направих грешното? Ме видяха, че съм импостър. Нищо не разбирам. Окей, все тая. Дали ще съм импостър? Аз искам, но играта не знам дали ще ми даде да съм втори път импостър. Хора, не съм импостър, криомейци. Много тъжно. Но все пак съм инженер. И мога да вентвам. Пием се. Къде имам таскове? Тук имам два таскове. Този таск ми е много труден. Как така бързо? What? Нищо не разбрах. Окей, сета. Нищо не разбрах. Как такова бързо ни убиха и спечелиха? Не знам. Дано съм аз импостър. 5 човека от 15. Може ли се смени на нещо? Гледайте хора колко много имам. Тези имам малко. Тези... Имам само розичката, тези и тези. Мале, аз толкова много такива имам, че мога да си купя всичко тук. Имам 1555 слави. Купувай. Това вече го комплитнах на 100%. Това ми пречи. Опа! Хора, малко пошарках на екрана. С приложението, с което снимам. Тези не мога да взема нищо, защото нямам такива. Но другото го компликнах на 100% и взех всичко от него. Както виждате. Ето какво ново взех. Не можах да видя. Да ви покажа на вас. Импостър. Импостър съм. Kill and Sabotage. Но не съм шейпшифтър. Но пак съм импостър, за което се радвам. Да си импостър е много яко. Пребиваш всички хора.
И вече нашия приятел уби някакъв. Толкова бързо. Аз Мохамед. Има някакъв бледо-розов, който се казва Спаресаки. Не знам как се произвежда. И тотално зеления. 3 импостъри срещу колко? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Срещу 11 човека. 3 срещу 11. Това ще е трудно. Още се чудя как да е заглавието на този клип. Ако убия много човека над 4, например, ще го направя заглавието Among Us епизод 1. Убих колкото там човека, за да спечеля. Така ще ми е заглавието. Тук няма никой. Защо няма никой? О, ето ги. Така. Не, този няма да го бием. Няма да рискувам. Да ти са. Еми хора, видяха ме. Еми хора, направих каквото мога. Но ще ме изгонят. О, хора. Пак ме изгоняха. Добре, защо? Как мога да ги убия, като те седят на едно място всички? Как? Кажете ми как да ги убия. Еми тази игра износих на вятъра. Ето го нашия човек. Ще го следвам. Не! Май го видяха приятела ни, импостъра. Хора, това е последна игра, защото вече клипът става 21 минута и само май 2 или 3 игри изиграхме и станаха много зле. Във втори епизод на Among Us може да стане по-добре, защото ще тренирам да играя на Among Us. Много ще тренирам. Следващия път ще съм проготвен за всичко и ще ги пръсна направо. Ще ги пръсна. О! Изгониха другия. Добре. Двама импостъри срещу май 4 човека бяха. Не знам. Колко бяха? Или 6, не знам.
Тук следваме нашия човек. Ето ги двамата импостери, те вървят заедно. Ето шеп имаше. И сега дано да ги убия всички. Двама импостера са, така че. Убийте го сега, браво! Йес! Хора, спечелихме! Еми, вече знам как ще ми е заглавието. Спечелихме без да направим нищо. Еми хора, това мисля да е от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, сложете един лайк на видеото, абонирайте се с камбанката и до следващия път. Чао, чао!